Излязаха 6 коня, браво! Да, Рулинг излезе от дяда и Енга напред последно място. Води Акума със Стоян Ганчев. Сега ще ги наредиме тук при нас, няма страшно. Акума води, пети Expectation с Герзи Салиев. Там е 1400 метра, щом се покажат на правата конете. Лена е на втора позиция, Акума, Лена с Емо Николов. Акума, Лена. Рулинг в средата, вече Рулинг малък в начало. Енга на четвърта позиция, Expectation и Лавир. Внимание тука. Бернаре, спокойно, Бернаре. Виждам те с периферното си зрение. Виждате конете как се движат. Води Лена, Емо Николов, Акума и Енга. Лена, Акума и Енга. Рулинг, Expectation и Лавир. Какво хубаво бягане, 6 равностойни коня. Като че ли Енга... Акума води още, Стоян Ганчев. Акума и Енга на втора позиция с младия Йордан Иванов. Аз залагам за Енга. Акума и Енга. Expectation вече на трета позиция. Четвърта позиция за Рулинг. Пета е Лена. Последни метри. Акума и Енга. Expectation. Рулинг. Акума и Енга от външната страна. Expectation. Лавир четвърти вече влезе. Акума и Енга. Expectation. Рулинг.